съдействието на Мариана ще направим един импровизиран жест към масата на най-старшите, първата маса, не случайно е първа. Една торта, която след малко всички ще изядем. Те ще имат възможността да духнат свещите, защото този юбилей е най-вече техен и след това на всички нас. Затова те ще имат всъщност тази чест да духнат свещите на торта.